Здравейте на всички, ние пак с шемите на Евгений. Днес къде иска да играем пак Майнкрафт и това. Сега ще поубивам малко зомбита. Да, ще взема зълтия меч. Така. Тази кирка е много хубава, дори съм брейнкинг 3. Тази лопата и Silk Touch е много хубава. Да отворя на кирката си. Искам ми се да стане Silk Touch кирка. Ето ми е водата, това, крайната вода. О, това беше гълната от Кризбър. Айде, къде сте? Чакай, защото ден ли е, бе? Отивам да видя. Мога да крафна майче сопник. Я да видиме. Мога май да крафна, мога. Имаме този редстоун. Грешно, бе. Ето на един часовник правя. Yes. Не, почти не е. То май не е тъмно. Не, чакайте малко. Тук има ли? Момент. Изчакайте малко. Явно ще се наложи да отида да убия малко кравите. Крави. Така, сега. Крави, къде сте? Чакайте малко, има се крави някъде. Натам, някой се лоза. Не, убил съм ги. Така. И тук съм ги убил, вярно. Май съм ви сложил светето от Iron Golem, който съм убил. В началото на това съм снимал. Но не читвам. Гадост, тук не са сложили с принтиране, т.е. И пак реклами. Ще се върна след малко, като взема малко коза. Сега идвам. Сега осъзнах, че съм истински идиот. Имал съм в чета си с всички руди. Ледър армър се полиза, защото мога да си правя армър с... Имам пръчки. Трейдвах с пръчки, така. Най-накрая! Item frame. Къде сложим? Това ще слагат часовника ми. Гледаме колко е часът. Ще го сложим... Сложим тук, айде. Йо. И има един факт. Сложил съм всички тези мапове. Да, ето тези. Доле ги макнах. Така. Така. Ега ти обърках се. Тук се прецаках. Така. Не бе, бе. Абе, бате. Най-накрая. Ей! Така. Храната не. Храната стои тук. Строите айтъм. Изгледа да направя специален чест за храна. Би го сложил ето тук, бе било яко. И тук е драконовото яйче. Хубаво, нали? Добре, сега е тъмно. Време е да отида
време да отивам да убия малко мобове. Сега ако се питате защо се убивам мобове, просто искам малко да тренирам. Бля, махай се, си посмял? Yes, бе. Надявам се тук да няма клипъри. Аре, лама. Скелетите ще отнемат толкова време. О! Ба! Късметлия съм. Да, аз съм късметлия. Ей, какво искаш, бе? Get the fuck out of here. Какво ще, бе? Искаш да ми дадете си меча ли? Добре, аз ще влезам тук. Айде, лами, бе. Махи се, клипа. Защо да ударих изобщо, бе? За да взема едър първо. Аре, лами. Get away. О, не. Я. Да не бие ми се ступи меча. Я си почи. Добре. Here goes nothing. Ти откъде се вземе? Чу, идвам с мир. Вижте, в селото ми няма страшно. Окей, screw that. Чао. Ай. Те, ако идват в селото ми, те идват на моя сестра. Те идват в края. Те умират. Така само сте легнали да спа, да не ми дранят мобовете. Нямам стреливател. Имам стреливател. Айде, двама души могат да играят тази игра. Има две легла да играем мои приятели, за да играем. Така. Двама могат да играят тази игра. С трима. Чакай. Къде отива? Малко помощ или не? Ще тая. Къде сте? Не разбирам тебе. Къде сте, бе, ти? Подготвям си лъка. Така. Къде сте? Ехо. Тук къде има някой? Явно са те тук да унищожават селото. Има само един приятел тук. Махай се. Къде сте? Имам си пистолет.